Много се радваме. Целият отбор е много щастлив от победата. Така, за късмет, днес отново се представяхме добре тук. Бихме и Швеция, бихме и Холандия, това поредни мача вкъщи. И се надявам сега на един добър мач в Холандия. Преди няколко дни селекционера ви каза, че нямате поставя на цел класиране, но реално все още сме в играта. Да, още сме в играта, но в България винаги е така. Ако направим един добър резултат, вече всички почват така да говорят за класиране, за разни такива неща. Ако направим пък една загуба, ни сриват със земята. Така че трябва да сме концентрирани, ние си знаем възможностите и така трябва да показваме, такава игра всеки път, защото все пак знаете в каква група сме, с Швеция, Холандия и Франция. Не видяхме ли същото нещо и днес след загубата от Беларус, отново полупразни трибуни, което е най-тъжното в днешната вечер? Да, за съжаление, така хората в България са доста негативно настроени спрямо националния отбор. Къде с право, къде без, защото все пак ние сме някаква суперсила. Виждате, нали, българското първенство на какво ниво. Но все пак трябва да се абстрахираме от това нещо и се надявам да продължаваме възходяща линия. И да ви кажа честно, най-важна е атмосферата на терена. Както каза и старши треньор, няма смисъл да се говори какъв колектив има извън терена. Важно е на игрището да даваме всичко от себе, се подкрепяме, да има една взаимопомощ. И когато събраме добри футболисти, смятам, че резултатите винаги ще бъдат на лице. Леко ли ви беше отвътре? Определено не, но просто вярвахме в себе си, бяхме убедени, че ще победим. По-специална ли е днешната победа срещу Швеция? Знаем какъв съперник, колко неудобен е той за България. Ами не, не е по-специална. Всеки мач се дава 3 точки. Аз преди мача казах, че за нас статистиката няма значение. Просто искаме да се концентрираме и да излезем мобилизирани, спечелим този мач, да дадем на публиката това, което заслужава. Сега не съжалявате ли за това, което пропуснахте в Беларус? Ами да, разбира се, това си говорихме в съблеканата, но ако трябва да берем трезво мислещи, според мен, с оглед малкото време, от което старши тренер е начал, показваме доста така добра игра, доста добри резултати и от 4 матча, изключвам първите 2 срещи, тъй като нямаше време да се работи, постигнахме така доста добри резултати. Нормално е да има така леко залитания, просто сме в процес на изграждане на така добър отбор. Предстои нов тежък мач след някои дни, ще успеете ли да се подготвите? Ами най-важно е да се възстановим и главите не бъдат чисти, за да може така на терена бъдем концентрирани и отново с една тактическа дисциплина да победим. Мерси. Втори гол за теб пореден за национални. Ами смятам, че за позицията се бележа доста често в интерес на истината, но пък винаги на стиште положение, като се включвам, винаги вярвам в себе си и смятам, че това е ключа. Един футболист трябва да бъде убеден, като атакува вратач, вкара гол.